29, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ай, Ники, честите рожден ден, май. Още 7, 15, 20, 24, 40 са, да? 34, 40. Бързо се, бързо ще я свещи. Я ще я свещи, това 40, но така. Да, много голямо 40. Ай, Ангеле, виж колко свещи са ти останали, бе. Трябва да има двете, които да не са тука. И сега, ако се още и три трябва да останат. Чак сега, 46 или 47. Той ни заведената пушка гърми един път. Това от мен го знаеш, между другото. Една. 6 или 7, бе? 6. Две, тук е две. Чумите тук две по две. Ай, момчета. Да, оттам станаш. Ангеле, ще се гледаш след години. Ще ги изям с огъня. Това ще го пазя, между другото. Светли, няма ли да не толкова да светли? Ще светна веднага, няма спомня. Последно 6 или 7 трябва. После малко ще ги изям с огъня. 46, Ангеле. И тук. И 7. 6, бе. 46 прави. Хочеш 46. Да, дава се тук 46. прави. А, 45. Да. 46. Прави 46, сега да вършва 46. Той тук е по една на тия, бе, мани. Ти какво ги набуши? Бати, гледаме. Кале? А ти що не стана общински съвет? Никога. Стига е, Ангеле. Ангеле, стига е. До година. Шест съм ли? Трябва да вземе една. Станаха ли? И после искам 30 въобще. Ама аз сега, иди е там да ги духаш. Виж какво стана. Наш, Оправи ми ръцете. като си тръгнал да духаш. Ники, много красиво стана, сериозно. Браво. Ай, жив и здрав. Не е хубаво да ти върви, майна. Айде! Духай! Духай, Ти си! чакай! Духай! Айде! Още! Всички ви здрав, всички! Айде! Качвай ли? Малки потица.